Няма човек, който да не е попадал в конфликтна ситуация. Още в ранна детска възраст ни се налага да проявяваме характер именно в такива моменти, когато трябва да отстояваме мнението си. Как обаче да го направим така, че да постигнем желания резултат, ще попитаме първият ни гост днес. Представям ви Надежда Николова, NLP мастер. Здравей и добре дошла отново при нас. Здравей, много се радвам, че сме отново заедно. Аз също този път обаче няма да си говорим за тъщи и за свекърви, а ще си говорим за споровете, макар че точно споровете намират широко приложение в взаимоотношенията с тъщите и свекървите, но да ги оставим на мира най-после и тях. И така, съгласна ли си с твърдението, че в спора се ражда истината? Или пък спора рядко води до нещо добро? Напротив, не мисля, че спора рядко води до нещо добро. Зависи как е проведен самия спор. Не съм съгласна обаче за това, че в спора се ражда истината, защото истината е нещо много субективно. Тоест, според мен всеки човек си има своята истина. И в момента ме хрумва една реплика от Балкански синдром на Стратиев, където един от героите казва, че той е дошъл тук, за да види истината, за да я чуе от сцената на театъра. И друг герой ми подхвърля: коя истина всъщност искаш да чуеш? И той казва: как коя? Че то да няма 100 истини. Има наистина много повече от 100 истини и всеки човек си носи неговата истина в себе си. Така че когато стане конфликт или спор, т.е. спора най-общо казано е сблъсък на интереси, сблъсък на различни гледни точки, сблъсък на истини. Ако той се проведе по начин, в който самите партньори, те в случая, да, най-общо казано са партньори или са противници, са достатъчно интелигентни хора, би могло да се стигне до една обща истина. Т.е. двете истини да се покрият някъде. Но това, за съжаление, твърде рядко се случва. Тоест, твърде рядко има смисъл в това да спорим, така ли? Или пак ще ме обориш? Не, че има твърде рядко смисъл това да спорим. Ако всеки си остава с неговата истина накрая, както е започнало? Това зависи от, най-общо казано, от невъзможността на хората да слушат. Защо се ражда спор и как той протича? Когато двама души срещнат техните гледни точки, най-често, докато единия говори, другия го чака да млъкне, за да вземе думата. Това означава, че той в момента не слуша, а изгражда в главата си своята теза, своите аргументи и какво е казал този отсреща, в случая не го интересува до толкова. И аз съм изпадала като наблюдател в много смешни ситуации, в които хората защитават една и съща гледна точка, карайки се. Просто защото те не се слушат един друг. Между другото, не знам дали ви се е случвало, но на мен ми се е случвало често и то толкова дълго и ожесточено да споря с някого, че накрая да сме забравили откъде е тръгнал спора и за какво всъщност спорим. Абсолютно. Това се е от тема много в често тема. срещана ситуация. Тръгва от нещо мъничко, което дава по веригата нещо друго, правят се страшно много асоциации и от мухата се прави слон. Точно това е ситуацията, в която и накрая защо всъщност спорим, за какво се караме, никой няма представа. Просто е станал някакъв скандал, който е трябвало да отприщи нещо. Добре, каква е разликата между спора и конфликта? И винаги ли спора е конфликт и обратно? Не винаги спора е конфликт. Спора, според мен, е по-умерената форма на самия конфликт. Докато при спора би могло наистина да се намерят много повече гледни точки и да се срещнат тези гледни точки, то в конфликта непременно има едно голямо разногласие. Освен това, в конфликтната ситуация човек може спокойно да борави с 5 различни поведения. Едното е тъй нареченото поведение акула, т.е. силов метод. Аз печеля, ти губиш. По този начин подхождат хора, които като темперамент са холерици, които имат страшно много агресия насъбрана в тях и на тях много трудно им се противоречи. Т.е. те на всяка цена държат тяхното мнение да се чуе и да бъдат победители в конфликта. Докато другите, които... Да, проклетите хора, можем и така да кажем. Другият тип поведение е отстъпването. Тоест, когато човек види една акула насреща си, най-глупавото, което може да направи, е да бъде и той акула. Тоест, тогава става нещо, единия изяжда другия и не се получава, не се стига до никъде. В случая казваме, че по-умният отстъпва. Така че поведението отстъпване не е примиренческо поведение по никакъв начин, а е просто окей, аз сега ще те отстъпя, но малко по-късно, когато ти се успокоиш, ще те напомня какво се е случило. Защото предвид това, че всяко физиологично състояние, било на афект, било на гняв, било на каквото и да е, трае само 20 минути.
И това най-често се случва с холериците. Когато един холерик избухне, след 20 минути той дори няма да помни, че това се е случило. Неговото състояние ще бъде съвсем различно и тогава след 20 минутки този, който е отстъпил, тъй нареченото поведение лисица, може да отиде спокойно и да му напомни всъщност за какво са си говорили. Тоест не е глупаво да отстъпваме, напротив. Не е глупаво. Зависи от ситуацията, разбира се. Не означава, че отстъпваме от нашата теза и нашето мнение. Не, отстъпваме в ситуацията за момента, за да можем след това да прекараме своята теза. Имате предвид, че човек, който е афектиран на момента, първо той говори на много висок тон и не чува. Ако вие не викате на неговото ниво, той наистина в слуховия му апарат нищо не влиза. Докато за най-нездравословното поведение, примерно, е избягването на конфликт. Конфликта като цяло е нещо, което дава някакъв прогрес. Представете си едни супер хармонични отношения, където много рядко нещо се случва. Те са си една правата линия много добре знаем кога се случва, когато вече е време да изключим машините и човек от този свят се пренася на другия, докато конфликта там вече това е живота. Тоест там имаме амплитудите, там имаме закачката, там имаме интереса. Тоест конфликта е необходим, за да продължи нашето развитие. Защото без развитие всъщност ние не правим нищо. Мисълта ми беше за поведението, което е отбягване. Ако ние непрекъснато отбягваме конфликта, ако непрекъснато отбягваме да влезем в някаква тема, в някакъв спор, това не ни носи никакви позитиви по простата причина, че така или иначе, ако е създадена някаква конфликтна ситуация между двама души или въобще по принцип, тя съществува. Дали ще я срещнем сега или после, отлагането означава, представете се все едно, вървите непрекъснато с експлозиви. Колан, който докато този колан не избухне, вие сте през цялото време застрашен. Много по-страшно е да вървите с стреса много дълго време, отколкото да избухне и да има някакво разрешение. Добре, но ако все пак преценим, че не си заслужава, т.е. човека, с когото има конфликт, просто не е на нашето интелектуално ниво, той никога няма да отстъпи от принципите и неговата истина и така нататък. Решаваме, че няма смисъл да се спори с този човек. Тоест отбягваме. В този случай не е ли по-добре така да направим? В този случай е по-добре отстъпването като поведение. Тоест, да влезем в конфликта, когато наистина сме убедени, че той никога няма да отстъпи, той никога няма и да ни чуе и наистина няма смисъл, тогава можем да се оттеглим. Но да отбягваме непрекъснато този човек, той така или иначе, що ме решил, ще ни нападне. Въпросът е това нападение да се случи. Иначе най-удачното поведение, най-здравословното, най-осъзнатото е тъй нареченото сътрудничество. Когато двамата, в случая вече казвам партньори, тук можем да говорим за спор, седнат от едната страна на масата и конфликтът е пред тях. Те не стоят един срещу друг и той да е между тях и да се чудят как да го разрешат. Сътрудничеството е наистина едно много зряло поведение. То се учи, но към момента много малко хора го умеят. Докато другото, което говорим... То е най-ефективното поведение по време на спор. Най-ефективното, но наистина двамата партньори, преди малко, както споменахте, бива да са на почти едно и също интелектуално най-малко ниво. Иначе за компромиса, ако трябва да говоря, това е петия, последния тип поведение. Нека само да уточня, че компромиса много погрешно се разбира като тип поведение. Тоест, компромиса се приема като отстъпване. Не. Компромиса буквално означава обвързване. Тоест, обещание на нещо от двете страни. Аз ще отстъпя, но и ти ще отстъпиш и така ще имаме еднакви загуби и еднакви печалби от цялата ситуация. Това също е много здравословно поведение. Щом двамата партньори пак са на едно и също ниво, бива по еднакъв начин да действат в тази ситуация и тя пак ще намери. Добре, в началото започна да сравняваш всеки тип поведение по време на спор с животно. Нападението беше акула, лисицата беше отстъпване. Точно така. Дай да кажем и другите, че ми стана интересно. Другото поведение е сова. Това е най-умното, защото совата, знаете, че като сътрудничеството точно така е символ на мъдростта е совата като животно. Другото поведение е костенурката, тази, която винаги избягва, тя се скрива. Или това също можем да го наречем поведение щраус. Той си зарива главата в пясъка и конфликта изчезва. Напротив, той си стои там и само чака да си подадеш главата, за да може да избухне. И последният тип поведение е така нареченото мече. Мечето беше какво? Мечето е компромис. Мечето ми е най-сладко, обаче бухала бил най-мъдър. Да, добре, можем ли да дадем така някакъв конкретен пример за тези типове поведения, като да си измислим някакъв спор? Например, аз казвам, че това е дърво, ти казваш, че е храст. Така. И какво? Ако аз си държа, че това е дърво, ти ми обясняваш, че расте, иди как си знае, че съм акула, така ли?
Ако аз отстъпя, да, ти би могла да бъдеш акула, защото ти искаш това непременно да бъде храст и няма да приемеш по никакъв начин това, което аз ще ти кажа като аргументи. А какво е, примерно, компромис и какво е отстъпване, понеже тук разликата е по-тънка в нашия спор, за да дадем по-конкретен пример. Наистина е много тънка разликата между компромиса и отстъпването. Добре, ако това за теб е дърво, за мен е храст, компромис би било ти да приемеш, че да, той е дървесен вид. И аз казвам, да, за мен също това е дървесен вид, нека да се остане. Да спориме за него. Ето, добре, дървесен вид, не точно храста, ма хайде. Да, добре. Да речем. А отстъпването? Отстъпването ще бъде една от нас просто да си оттегли аргументите, да каже, добре, но когато, да речем, утре се видим отново и видим това нещо на живо и под него има сложена бележка, че то наистина е храст, аз ще кажа, ето. Отстъпването е добре, това не е дърво, това е храст. Да. Отбягването няма да споря с теб, дърво ли е, храст ли е. Добре, разбрах. Да се върнем на умението да спорим по отношение на емоциите, как стоят нещата. Голямата емоционалност пречи или помага на спорещия? Силно изразената емоционалност по-често пречи. Защото хората, когато попаднат в конфликтна ситуация или в ситуация на спор, много често се афектират. И когато този афект се покачи много високо, той малко или повече замъглява нашето съзнание и ни пречи да мислим разумно. Тоест, ние отиваме от позицията логическа правота към емоционална правота, което е много индивидуално. Емоционалната правота е правота и истина единствено за мен самата. Аз не мога, използвайки емоцията си като единствено доказателство, да поднеса по най-добрия начин моята теза. А как да запазим хладнокръвие, което може би е най-трудното? Някои хора казват брой до 3 преди да кажеш нещо. До 3 е малко. Така ли? До 3 е малко. Това се тренира. Това наистина се тренира. Става първо с много дълбоко дишане. Защото в момента ми идва идеята за те наречената верига на съвършенство. Когато ние дишаме бавно, оттам се намалява и темпото и оборотите на нашата физиология. Т.е. падане пулса, падане сърцебиенето, всички физиологични процеси започват да текат бавничко в нашия организъм и по този начин ние запазваме хладнокръвие и реагираме адекватно. Аз когато видя някой да диша така тежко, очаквам, че всеки момент ще избухне. Точно така. Защото много очестеното дишане пък от своя страна вдига пулса, вдига кръвното, вдига всички физиологически процеси. Тук вече не сме съвсем трезвомислещи и сме готови да избухнем.